Няма ли някакъв хак, за да ги запомня тези работи? Ами всъщност, намираме се в сезона на изпитите. ДЗИ, НВО, БЕЛ и всички трибуквени съкращения са кошмар за учениците. Да не говорим за студентите в сесия. Дори вече да сте оцелели този ад, ученето никога не спира. Как да го правим като хората тогава? Ето топ 3 идеи от нас. Когато се готви за тест, изпит или правиш проучване за TikTok видео на напълно непозната тема, е изкушаващо да прекараш 12 часа над книгите. Но, според проучвания, повече от 50 минути непрекъснато четене е твърде много, дори за зубари като мен. На помощ идва правилото на 10 минути. 10 минути работа без Instagram, последвано 3 минути заслужен думскрол. Повторете това 4-5 пъти и ето, почти час качествено учене, с няколко добри мима между другото. Докато учим, често забравяме едно от най-важните сетива – слуха. Слушането активира части от мозъка ни, които книги, учебници и статии никога не биха могли. Пък и можем да слушаме навсякъде, а опитайте да четете за цар Борис във фитнеса. Ползите от активното слушане са много. По-добри комуникация, емпатия, критично мислене и дори психичното ни здраве. Затова сме горди да ви разкажем за Storytel. С Storytel не просто учиш, а се потапяш напълно. Готвиш се за изпити? Слушай Железния светилник, прочетен от страхотния Звезделин Минков. Писнало ти от изпити? Пусни си подкаст, защото, както казахме, почивката е също толкова важна, колкото и ученето. И само до края на май може да вземете Storytel за 2 месеца на 60% отстъпка. А сега, за хак номер 3, моя личен фаворит. Ричард Файнман е един от най-невероятните теоретични физици, преподаватели и музиканти на бонго. Според него, най-добрият начин да научиш нещо е като го преподадеш на някого. Ето как става това. Първа стъпка. Избери си тема. Използвай хак 1 или 2, за да разбереш и запомниш най-важното. Стъпка 2. Избери си жертва, която не знае нищо за тази тема. Или си представяй. Слушай сега. А сега се опитай да ми обясниш. Просто, достъпно и с правилните аналогии. Трета стъпка. Няма да успееш от първия път, но не се отказвай. Върни се там, където се объркваш и повтори стъпка 1 и 2. Знаеш, че си разбрал, когато можеш да обясниш просто, достъпно и вярно. Готово! Файнман ще се гордее с теб. А какво мислите вие за тези хакове? Има ли някои, които сме изпуснали, но са помогнали на вас? Знаете къде ви очакваме. А междувременно,